Здравейте! Днес ще ви покажа направи си сам комин. За целта днес ще видите как се сглобява конструкция от двойни неръждаеми тела, които имат вградена изолация в тях. Изолацията е каменна вата, като тя се слага, за да може газовете да останат с висока температура. Това създава подходящи условия за тяга, не позволява да се образува конденс и имаме значително по-малко нагар, тъй като имаме по-правилно изгаряне, който се отлага в тези коминни тела. Изолацията се предпазва от влага посредством тези капачки, но тук е важно да се отбележи, че тук се създава термомост. Това ще рече, че контактуваме между вътрешната и външната част на корпуса посредством тези капачки и имаме предаване на температура. Следователно тук се наблюдава нагряване, особено при по-високи температури. Затова, ако тази конструкция се изгражда покрай запалими предмети, е необходимо да се изолира допълнително, за да може да се предпазите от пожар. Идеята на тези тела е да държат температурата на газовете максимално висока, за да създават добри условия за тяга, а не да стоят студени. Тук съм сглобил една примерна конфигурация за такъв тип конструкция, когато се излиза странично през стена. Дали ще е хоризонтално или по 45 градуса, и двата варианта са възможни. Тук имаме комбинация от дебелостенни кюнци 100 на милиметри и половина дебелина, които влизат в двойно изолираната тръба и обикновено на такова ниво се преминава през стената и комина всъщност е външно разположен. Имаме в най-ниска точка тройник, който е направен с цел да имаме ревизия за почистване на тази конфигурация, с цел по-лесно обслужване. Тази част може да се удължи надолу. Няма никакъв проблем да дойде по-ниско, ако комина се изгражда малко по-високо, а не е на ниво първи етаж и няма лесен достъп. В вертикала продължаваме с прави коминни тела. Те вече са с различни дължини. Има 1 м, 50 см, 25 см, като може и по поръчка да се изработи и между тези размери някаква дължина. И завършваме конструкцията с шапка. Сглобяването на телата е изключително лесно. Имат мъжка и женска сглобка, тя е двойна. Едното влиза в другото, също както кюнците. И тъй като това коминно тяло трябва да бъде укрепено по някакъв начин, има и различни видове скоби за укрепване към здрави повърхности. Единият вариант е регулируема скоба. Тя може да се регулира рамото между 10 и 15 см. Ето така е монтирана. И имаме обикновената скоба, която дава около 4-5 см отстояние от стената. Тя е малко по-простичка. Имаме обтяжна скоба, която е монтирана ето тук. Тя се прави с цел да се пуснат въжета, когато конструкцията е във въздуха и има нужда да се стабилизира, за да не се събори от по-силни ветрове. Тук вече се хваща обикновено за покрива или близки стени и повърхности. И имаме пристягащата скоба. Пристягащите скоби обикновено се слагат на всяка снатка, за да вкоравят конструкцията. Така не позволяват на детайлите да излизат един от друг и правят целият комин доста по-здрав. Ако се минава през покрива, има и елементи, които вършат работа за хидроизолацията. В случая това, което се използва, е обшивката. Тя е от два детайла, има един декоративен пръстен и отдолу самата обшивка, която е конусовидна. Следва наклона на покрива и тя върши работа за покриви, които са от керамиден тип. Може да е обикновена керамида или битум. Идеята е да се обърне покрива по начин, по който да не позволява да тече. В зависимост от диаметъра има различни видове обшивки. Този тип комини са изключително надежни, лесни за монтаж, бързо се сглобяват, имат гъвкави диаметри от фи 80 до фи 300, могат да се удължават колкото е необходимо и предлагат готово решение за почистване, подвеждане на конденза, фиксиране с крепежни елементи или хидроизолация. За повече информация относно цени и наличности можете да се обадите на посочените телефони, да натиснете линка под видеото или да направите запитване през контактната форма както във Facebook, така и в нашия сайт pottery.bg. Очакваме ви и на място в нашия шоурум в село Бусманци, улица Беговица, 29.